Здравейте, приятели! Ние ще играем Майнкрафт. Вижте, съм се потритила по папки и ще натиснем в папката Майнкрафт. И не истинската. Така. Да. Ще играем мапа Death Run. Вау! Слава! Заинтригуващо. Ох, трябва да скоча ли, бе? Гледе! Какво? Защо? Пиши Packers Heart. Каза, че оттам се започва My Creator Closed Beast Free. Runner Kit Death Kit. Тут гледам. Няма да бъдем дев. Този игра от двама, но аз ще бъда само една, защото няма приятели. Така, че да започваме трудничко. Така, чакай, Runner Center Deaths. Окей, think. Така, мисля, че няма никой друг с мен. Те имат препятствия, аз клонно. Place gravel to start the game. О, много е гадно така. Да. Добре. Place to send falling gravel. Добре. Окей. Това ще е в няколко... Не знам защо така ще искат, но сигурно е нужно да се прави, за да победиш. Да. Извинете, просто човек така го е направил, че трябва да поставя. Добре, вече не се поставя и отиваме нагоре. Те някакви... Някакъв... Пресенто сенто. Какво пише? Brown place to send. Окей. Place to send walls. Готово. Какви имат препятствия ли? Съмъна найс. Направо. Пустим гравела. Place to release Bombay. To make expedition. Ой, в тях има чест. Пак при мен. Аз съм тук или трябва да продължавам? Окей, Get short and kill death. Чакай да си го имам. Аз казвам, че си имам всичко, каквото има, защото е така ми е кафнало. Така, копиши то... Окей. Да. Добре. Копиши... Bet is to shoot the runes into the lava. Okay. If one made it, better go now. Ще трябва да изчупим тези тавери. Сори, ама човек не може да изкача. Затова, тук е нещо бъгнато е. Какво влита, бе? Разбери къде е съдия. Вземи си билет за там и върви при нея.
тук е нещо бъгнато. Гадно е. Но знам и друго. Вашата любов е толкова голяма, че разстоянията не могат да са пречка. Вой, че ще го разбива. Казвам ви, защото иначе наистина бих не брейквала, ама не става. Наистина. Какво сега? Ясно ли? Ако не можем да си върнем съдия. Зореч, до сега никога не си Get this short and kill Death още един път. Пак ние, милечки, че... Какво? Мога да усъжда. Вай. Добре. Това... Знаеш ли какво ще направя сега? Ще им гръмна мапа, защото... много гадно това е. Гледайте сега. От тук минаш славата. То напред ли? Но табили. Сега че е табили тук. Опиши на тях. Чай се. Тук, защото са толкова умни. Тук нещо е станало. Естествено. Сега тук е така шпла. И айде. Square. И сега. Накъде? Напред ли? Напред ли, ама каже? Госпожа, това е за вас. Да. Така. И тук некак си. Само един чит соръче направих. Това. Обичам те. Добре. Той е тук. Виждате, че е много тъпо направено. Сори за който го е създал, просто ще му гръмна мапа. Така. Направо ще сложа навсякъде лава. Знам, трябваше. Ей, ти. Нещо с кой ще имаш работа, бе? Но си тъп. Така да се разпространи. Така навсякъде. Така. Така всичко да изгори. Така. Да е тук. Гледайте как падна целият грав. Падна. Може ли да вляза? Така. И това беше видеото за днес. Много ви харесало. Ако да, дайте лайк и дайте лайк, коментирайте за още видеа. Чао!